Днес в предаването на Неделник ще видите: български учени с проби в борбата с рака. Гости в студиото — професор Лъчезар Аврамов и доктор Христо Дамянов. Ексклузивно за Неделник говори Анатолий Макаров, посланик на Руската федерация в България. Тема на Цанов: за големите медии у нас идва сезонът на жътвата. Какво означава това? Пробутаха трети пол в училищна анкета. Как реагират на това народните представители? Свободна Европа отново у нас. Кой и за какво плаща? Как работеше радиото у нас преди промените? Гост — Бояна Спарухов. Истинската социология — певицата Цвети Радойчева с поздрав за зрителите на телевизия Алфа. Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Неделник по Алфа. Моето име е Станислав Цанов. Благодаря ви, че избрахте нашата медия. Ние се гордеем в Неделник, че ви представяме теми, гости, които често умишлено големите медии у нас пропускат. Днес е идеалният пример за това. Защо? Преди няколко седмици, мисля, в Телеграф, в БТА, в Българска телеграфна агенция, се проведе една пресконференция, на която група български учени и лекари представиха на обществеността нов вид, много успешен, оказва се, борба с рака. Очудващо за мен, независимо от доказателствата, които господата приложиха, медиен отзвук нямаше. Сякаш никой не го интересуваше, че българи имат основен принос в това рака, дори на много тежък финален стадий, да може да бъде лекуван. Дали е възможно това? Каква е методиката? Къде е държавата? За всички тези въпроси ще си говорим с моите гости. Кои са те? Вижте в техните визитки. Доктор Христо Дамянов завършва висшето си образование в Медицинския факултет на Медицинска академия. В продължение на няколко години работи като лекар към системата на Министерството на отбраната. Практикува в урологичното отделение на военна болница град Сливен, а после става завеждащ на урологичното отделение към поликлиниката на военна медицинска академия в София. През 1994 година работи като консултант в урологично отделение на университетската болница Аутаура Сана, Йемен. Той е създател и началник на урологичното отделение в Националния онкологичен център, където работи до 2003 година. Дисертационният труд, за който му е присъдена степента доктор по медицина, е на тема имунотерапията в комплексното лечение на туморите на пикочния мехур. Специализирал е в Дания и Съединените щати. Автор е на над 80 научни публикации, 17 от които в авторитетни европейски издания, 2 изобретения, 4 рационализации и 1 монография. През последните години е автор на 8 публикации в областта на интегративната онкология, 4 от които в престижни медицински издания. Член е на Съюза на учените в България, Академия на науките, Ню Йорк, Световната асоциация по урология, Европейската асоциация по урология и на Балканския онкологичен съюз, Международната организация на лекарите, практикуващи интегративна медицина, Европейската академия по инсулин, потенцирана терапия. От 2006 година насочва изцяло дейността си в областта на интегративната онкология и създава и развива първия в страната ни център за интегративна онкология. Доктор Дамянов е първият и за сега единствен български лекар, завършил квалификационен курс и получил диплома за приложение на инсулин, потенцирана терапия. За научния и практически принос за лечение на онкологични заболявания е избран за главен научен съветник и инструктор, обучаващ лекарите в Европейската академия по инсулин, потенцирана терапия. По инициатива на доктор Дамянов, в началото на 2014 година в страната ни е въведен метода за системна хипертермия в комплексното лечение на онкологичните заболявания. Професор Лъчезар Аврамов е доктор на физическите науки, създател на лаборатория Биофотоника в Института по електроника на Българската академия на науките и Национален център по биомедицинска фотоника. От 2016 година е директор на Института по електроника към Българската академия на науките.
Автор и съавтор е на 200 научни публикации в областта на биофотониката, квантовата електроника, оптичната спектроскопия, фотобиологията, биофизиката, радиоелектрониката, наномедицината. Ръководил е повече от 50 научни проекта в университети, научни институти и индустриални партньори от Великобритания, Италия, Гърция, Испания, Германия, Швейцария, Австрия, Украина, Беларус, Литва, Латвия, Естония, Полша, Румъния, Индия и други. Той е единственият български учен, номиниран за наградата на Европейския съюз за върхови научни постижения Декарт за изследвания в областта на фотофизиката на рака. Аз умишлено държах на по-обстойни, по-детайлни описания в визитките, защото когато се говори за здраве, особено модерно е последно време да се изказват всякакви хора без какъвто и да е ценз, без какъвто и да е опит, често с наудничави идеи. Така че, когато говорим за алтернативна на казионната медицина, трябва много внимателно да пипаме. И държах на тези визитки, за да знаете... Здравейте, казвам. Този път към вас. За да знаете, уважаеми зрители, че хората, които са в студиото, с много сериозен капацитет, много сериозен опит, много сериозни достижения. Доктор Дамянов, към вас първия въпрос, тъй като и във визитката видяхме, че вие до 2003, ако не се лъжа, вашият опит минава в класическите приеми на медицината. Какво ви накара да търсите алтернативи в лечението на рака и как ги открихте? Така, общо взето, вниманието ми към онкологията датира далеч по-рано, от 1980 година. По това време, както споменах, онкологичните заболявания бяха това, което изключително много привлече вниманието ми, възможностите за лечение с най-новите методи. Специално по това време ставаше въпрос за лечение на онкологични заболявания в областта на урологията. И още тогава, разработвайки моята дисертация, успях да видя, че конвенционалните методи, с които боравихме по това време, а и до днешен, и ден днешен, имам предвид трите основни метода, операция, лъч и химиотерапия, са далеч от изискванията, желанията не само на болни, но и на лекари. Това ми даде основание да започна да търся нови моменти, нови възможности, за да може резултатността от конвенционалните методи на лечение да бъдат подобрени съществено. И в хода на тези мои проучвания успях да видя и да разбера, че има други доста сериозни възможности, но те, за съжаление, по една или друга причина не намират място в ежедневната практика. Така че, настроен още по това време, продължих и след като завърших професионалния си път в конвенционалната медицина, продължих своите търсения и съвзявайки се буквално с професор Аврамов, който има същия афинитет към новостите, към и особено към медицината в нейния най-сложен, нейната най-сложна област, става въпрос за лечение на онкологични заболявания, ние съвместно разкрихме и направихме първия в България център за интегративна онкология, основавайки се на постигнатия огромен международен опит. Тук включваме професора, който... Всъщност, професора, вие по образование сте физик? Аз съм по образование физик. Но съм хабилитиран като инженер. Защитил съм дисертация в областта на биологията и докторска голяма в областта на биофотониката или медицинската физика. За това, какво представлява зрителят? Предполагаме, че никога не е чувал терминът интегративна медицина. Трябва да му го обясним в 2 минути. Вие сте. Значи, дори в момента, когато регистрирахме този медицински център, и той затова го назовахме така интегративна медицина, защото това течение беше възникнало. Вярно, много скоро. И дори в същата година беше основан така наречения център на консорциум на американските центрове по интегративна медицина. Защо възникна,
Защо е възникнал тогава? Това значи преди 15 години. Yeah. Защото не само ние сме разбрали, че стандартната онкология или стандартният подход в медицината е безперспективен. Преди 15 години. И, и до сега, разбира се, в всички цивилизовани държави тази тематика се развива, а тя означава функционално обединение между всичко, което се нарича стандартна медицина и което по нормалните държави не го наричат стандартна, а го наричат мейнстрим. Тоест това, което е прието днес. Да. Защото културните хора, умните хора знаят, че това, което е прието днес, то не е било прието вчера и утре няма да бъде. Да. Тази, която се нарича стандартна или конвенционална медицина, съчетана с други методи, които по принцип не се водят конвенционални, но са на някаква фаза доказани. Това са или традиционни методи медицински, които не подлежат на така свързаните, речем, с хранителни минерални субстанции, които не подлежат на патентовани, затова фармацията няма интерес към тях. Или пък нови методи, които все още не са станали между конвенционални. Кои методи? Например, така наречената фотодинамична медицина, с която аз тогава се занимавах и всъщност с доктор Дамянов ни свърза в началото не интегративната медицина, а така наречената хай-тек медицина. Тоест, ние решихме да се насочим в едно направление, където да използваме технически модерни неща. Лазери, ендоскопи, модерни вещества. И така се регистрира този... В такъв случай, може ли да кажем, че вие не копирате изцяло нечий чужд модел, вие създавате модел? Правилен българския модел, правилен е като формулировка? Не копираме ничий чист модел, но не сме го измислили това първи на света. Значи концепцията за така нареченото холистично лечение или цялостно лечение, или персонализирано лечение не сме измислили ние. Само че този център, благодарение, разбира се, най-вече на доктор Дамянов и на другите лекари, които работят, защото това си е чиста клинична медицина, това е първото място в света, където този абстрактен принцип е получил възможност да бъде сведен до технология, до протокол. И когато влезе пациента, може да му се каже какво се очаква от този тип лечение. Какво се очаква, докторе? Какво се очаква, какви са резултатите от подобен тип лечение при едни и същи казуси, сходни случаи, минаващи по традиционния път, който вие описахте и този, който вие предлагате? Както каза професор Аврамов, интегративната онкология е едно ново направление. Едно, бих казал, посъвместно направление, за съжаление малко познато в България, което единствена цел е не да овладява клинични пътеки, а просто да даде ново качество на лечебния процес, нови резултати, които да удовлетворяват както пациентите, така и лекарите. Елементарно казано, това е ново качество на лечебните резултати. И ние в 12 годишния си период, откакто е създаден центъра, непрекъснато се убеждаваме, че в тази насока има огромни възможности, за да се предостави на пациентите. Първо, ефективно. Мощно, ефективно лечение, без каквито и да е странични ефекти. Колко по-ефективно от традиционното? Ами, при сходни казуси. Да. Той е въпрос. Ни го зададаха и от чиновниците от медицинския отдел, от Министерството. В резултат на което ние им предоставихме доклад, отчет за нашите резултати в 160 страници. За съжаление, нямаше кой да го прочете. Част от възраженията, че били и на английски. Нашите статии и публикации в сериозни списания в областта на онкологията. Резултатността ние даваме, аз лично на пациентите им давам пример. Като цяло, в напредналите стадии на заболяване, пациентите, основното лечение е химио- и лъчетерапия. Става въпрос напреднали метастатични тумори. Като цяло химиотерапията, възможностите на химиотерапията за ремисия, т.е. временно спиране на туморния процес, е в рамките на 30-45%. Оттам нататък, основният метод, когато ние въведахме в нашата клиника под името инсулин потенцирана терапия, по същество този метод е альтернативата на стандартната химиотерапия. Така. Общото е с две думи, е, че ние използваме същите лекарства, същите токсични противотуморни лекарства, само че в 10 пъти по-ниски дози.
И благодарение на комбинирането с хормона инсулин, успяваме избирателно, истински избирателно, да вкараме в самата туморна клетка 6 пъти по-големи количества от тези токсични лекарства. И ако някой говори за прицелна терапия, таргетна терапия, това е истинската таргетна. Вкарвайки вътре 6 пъти по-големи токсични лекарства, веднага трябва да отговорим какъв е резултата. 80 и повече от 80% шанс за ремисия на пациентите. Отново връщам ви на предишната цифра. При стандартно лечение вие казахте 35-40%. 35-45-6%. Удвоявате тези възможности. Не само, че ги удвояваме, но даваме едно нетоксично, едно много добро качество на живот на лекуваните от нас пациенти. Гадене, повръщане, косопат, тези неща изобщо ги няма. И не само това, и запазваме, разбира се, и имунната система. Така че ние с практическия опит, както ви казах, от 2006 година, се убедихме, че тук възможностите са изключително, изключително големи. Тук съм длъжен да кажа на зрителите, че аз имах възможност да посетя този център, да се запозная с някои от неговите пациенти. Интервю с една дама ще чувате след малко. Жена в четвърти, последен стадий. Жена, която другите доктори са и казали, прибирай се вкъщи, разбирайте. Не й дават надежда за живот, казват само обезболяващи. Не се лекува, само обезболяващи. Ще чуете нейната история след малко, но преди това няколко снимки съм подготвил, видео номер 13. Всъщност, говорейки за вашите публикации, част от тях съм изкарал под формата на снимки преди и след, уважаеми зрители, преди и след интервенцията на доктор Дамянов. Ще помоля за стоп кадри, върнете от начало, за да обясняваме на хората какво виждат. Господа, това е един и същ човек, с единствената разлика, че снимката отляво е преди започване на терапията при вас и след това след. Мисля, че правилно казвам. Да, какво вие виждам? Пациент. Демонстрирате първия случай от нашия нов метод за лечение, комбинирано приложение на инсулин потенцирана терапия с един нов уникален метод, наричащ се биомагнитна терапия с магнитни двойки. Тази комбинация даде възможност и крайно напреднали стадии, подобен на този, това е една млада жена, 42 годишна жена, последен стадий, след една операция мастектомия, отстраняване на гърдата в резултат на тумор в дясната млечна жлеза. Намеря се някой съветник, който й предлага инвитро забременяване, провежда се хормонално лечение, което е противопоказано в такива случаи. Ето го резултат. И в резултат на това жената се здобива с множество метастази на снимката. Това е даден PET скен, в който всички черни участъци, с изключение на черния дроб, бъбрици и пикочен, всичко останало е метастази, множество костни и лимфни метастази. А следващата снимка, след лечението, пълна липса на тези метастази. В момента, година и половина, жената е в ремисия, в отлично състояние. Следващата снимка, колеги. Какво виждаме тук? Тук отново резултата, само че в тази снимка една особеност има, че тук вече бяхме изготвили новия ни протокол, при което лечението протече в рамките на 2,5 месеца. На снимката виждате също млада жена, 42 годишна, с множество костни метастази и лимфни метастази. След като обиколи не само всички български онкологии, но и тези извън България, не всички, разбира се, жената се отказа от приложената химио- и лъчетерапия и започнахме лечението с новата методика, при което след 2,5 месеца, както виждате, няма и помен от тези костни и лимфни метастази. Впоследствие, разбира се, това са първите 10 пациента, които ние започнахме това лечение. И като се има предвид, че останалите от тези пациенти, известна част от тях продължават лечението, други са в частична ремисия,
Тоест над 50% намаление туморни метастази и т.н. Така че резултатността е категорична. Да, вие тук всъщност е описан този случай по-горе, с конкретика, кога е постъпила при вас, да, в какво състояние, така. Давайте другите случаи от практиката, както ги наричате вие. Да, случай от практиката 2. Да. Сега, ще ми позволите да направя една кратка аналогия за тези първи резултати. Тук веднага трябва да съобщим, това е само началният ни опит. Ние сме тепърво в... Това, да обясним само и това. Какво би... Тук... Това е същата, други снимки от, на същата първа, същия да. Първи случай. Да, колеги, описан. Достатъчно, благодаря. Но, това, което съм длъжен да обясня и което за сега така пропуска се и което е изключително важно. Това е първи опит от едно ново лечение, което демонстрира липсата на пълна липса на странични ефекти от лечението, достъпно лечение. Цената му, веднага сигурно ще ме запитате, е в рамките на тази последната жена е около 8 до между 8 и 10 хиляди лева. Спрямо колко при традиционни методи? Ами, ще ви дам да сравнението ще направим. Наскоро имах възможността да чуя едно, да се запозная с едно интервю на новия директор на касата, който споменаваше, че едномесечно лечение с новите молекули, новата таргетна терапия на пациента струва около 24 000 лева месечно, като лечението продължава 4 години. Айде, да не са 4, една година да продължи, за колко става въпрос за близо 300 000 лева. Срещу тези 8 до 10 000 лева, но друго ще направим и друго сравнение. В същото не е отдавна в гръмна една сензация огромна в света. Нова имунотерапия, за която Националният раков институт в Штатите отделя огромна сума с милиони долари, за да проведе, да въведе, да изпита клинично серия от 300 болни, над 300 болни. В резултат на тази нова имунотерапия, базирана на тези нови молекули, нека да го кажем така общо, за да е по-разбираемо за хората, се получава действително един уникален резултат. Подобна жена с рак на гърдата, с множество метастази, в резултат на лечението получава пълна ремисия. Жената се казва Джуди Паркинс. И Джуди Паркинс шестваше по световните медии и разбира се и българските. Yeah. Това число най-така... Няма да ги споменаваме. Да, лайфстайл предавания особено. Да, така. И в резултат на това тези милиони долари се получават една ремисия. Нещо повече, други две нейни приятелки, благодарение на нейната намеса, се включват. За съжаление, и двете не са. Не. И равносметката е 10, първите наши 10 случая, две пълни ремисии. Пълно премахване на... и с цената, на чухте с каква е цената. Да, особено в сравнителен характер. Аз ще помоля колегите да набират Стефан. Стефан е ваш пациент, който отново заварвате в много тежък, много тежък случай. Вие в предишните разговори се оплакахте, че хората идват при вас, когато са вече в много, много тежка, много тежко състояние, опитвали всичко друго възможно, което системата им предлага. Да, за съжаление, хората първо ползват правата си, които по законов ред твърдат, че лечението на онкоболните в България е безплатно и ефективно. И поради това безплатно и ефективно лечение хората идват разорени финансово и съсипани физически. Стефане, здравей, чуваме ли се? Да, здравейте. Здравейте. Благодаря за това включване. Умишлено представяме Стефан само с първото му име, тъй като това е негово желание. Аз пък мога да гарантирам, че се запознахме лично на място. Лично ми разказа историята, своя случай и респективно резултата от лечението. Ще те помоля, Стефане, да направим същото и за зрителите на Алфа. Какво те доведе при доктор Дамянов и респективно какви са резултатите? Ами, доктор Дамянов го познавам доста преди да ме диагностицират с онкологично заболяване. Доведаме това, че след като бях диагностициран с карцином на белия дроб, с
с далечни метастази. И минах през консултации по стандартната пътека и това, което ми предложиха като методи за лечение, облъчване и химиотерапия. След проучване на, след като зададох въпросите на лекарите, какво мога да очаквам от тази терапия, не получих, съжаление, някакво уверение, че бих могло това нещо да ми помогне. Казаха, че общо взето това може да единствено само да спира за известно време нещата, т.е. гледаха на мен като обречен. След като прочетох, така се осведомих каква е успеваемостта в, в такъв стадий на развитие, аз разбрах, че трябва да търся нещо друго. Нещо друго, заробих се в книжките. Съжаление, тази информация няма. Просто трябва човек да се рови сам. И разбрах, че практически рака е доста системна болест, която няма как да се лекува с едно единствено лекарство и че традиционната онкология лекува само единствено последствието, без да влиза в генезиса на заболяването. При често видове рак и хетерогенност на туморите просто няма как с... няма силвър булет, който да отстрани това. Така, започнах терапията на доктор Дамянов, вярвам безрезервно в неговия опит, видях резултатите, които е постигнал. И след 3 месеца може да се каже, че има резултати при мен. Имам частична ремисия на този етап, имам връщане назад, имам изчезнали метастази, имам смаляване на лимфни възли. И надявам се, с продължава лечението, надявам се след 2-3 месеца да този ход на обратен ход на болестта да продължи. Чувствам се добре, не съм спирал нито за миг да бъда активен. Живея нормален живот, нямах странични ефекти. Терапията и методите, които се прилагат, не са трудни, не са неприятни, не са, са без странични ефекти. Така че в моя случай аз просто нямах друга алтернатива, освен алтернативата. Стефане, благодаря ти. Аз нямам повече въпроси. Категорично, ясно, конкретно. Господа професоре, при вас идват хора, които традиционната медицина не просто опитва и не успява да излекува, а както в неговия случай изобщо и не дава каквито и да е гаранции, направо отхвърля. Че проблема е, че традиционната медицина въобще няма цел да лекува. Всъщност, тя се е превърнала в една технология. И въпреки, че от най-така редовия лекар до най-голямото светило в медицината, когато стане дума за това, ще ви кажа, че всяко заболяване е индивидуално, че трябва персонално се лекува, това всъщност е стратегическата цел на медицината, персонализирано лечение. Но това е само на думи. На практика съществува така наречените стандарти. И когато човек отиде, какво правят? Измерват го колко тежи, колко е висок, подмерват химикалите и му ги наливат. Вливат, да. Значи, лошият резултат е по две причини. Първо, защото концептуално е сбъркана цялата, целият подход. Така не може да се лекува. И второ, у нас, защото се лекува лошо. И затова хората, като видят тук или даже някои и не гледат, ами си имат билетите и вместо уж безплатно се лекуват в нашите онкологи, те отиват да си плащат Турция. 30, 50 хиляди евро, 100 хиляди евро. Да, се си запознах с хора, които и след Турция идват пак. А след това идват при нас. Защо? Защото в Турция лекуват по същия начин. Само че в луксозни условия, с преводач, културно, има го плацебо ефект в случая. От... И плацебо ефект има, да. Значи, причините са две. Едната е фундаментална причина, а другата, всъщност, то е фундаментално. Именно за това бъдещето на онкологията е персонализираната медицина и бъдещето на
И такъв тип методи. И такъв тип методи. Къде в случая е Big Pharma? Къде са големите пари? Има ли корпоративни причини вашите методи да не са популярни и да не ги допускат буквално институции в отделните държави да навлизат официално? Има, разбира се. Затова съдат антихуманни интереси. Става дума за десетки, стотици милиарди. Не става дума за малки древни пари. Става дума за тип обучение. Въобще химическото лечение е възникнало под крилото на Рокфелер преди 100 години. Да. И тези хора, които са притежавали химическата промишленост, те са създали медицински факултети. Да. Там се обучават хора. Има тогава много добросъвестни. Това е исторически факт. Трябва да разкажем някой ден тази история. Как буквално с тогавашната сила на медиите, такива каквито са били, се гонят традиционните методи, които са останали от векове на тогава, за да се пробие път вече нормалната. Да, и то по много канали. Сега разбраната така, значи, медицина. Така наречената Big Pharma, нали, условно така Big Pharma, така наречената икономика на лечението, тя е проникнала примерно в учебните заведения. Така се обучават хора. Голяма част от лекарите, те вярват, че лекуват правилно. Те така са обучени, те така са формирани. Те проникват в административните служби. Това са държавните служби, които регулират лекарствата и храните. Значи, те са в някои държави, те са всъщност нещо като полиция, като репресивни. Дори и у нас е тази злополучна агенция, медицински одит, която всъщност има за задача по закон да контролира лечението. Тя не контролира лечението, защото там няма кой да го контролира. Един бюрократ, макар и с диплома, той няма възможност интелектуална, ментална, професионална да контролира доктор Дамянов, защото той не знае, той не може да разбере за какво става дума. И затова те имат там някакви указания, стандарти, алгоритми и ползват, и го ползват и за изнудване понякога. Дори ние имаме такъв злополучен опит. Но това са детайли от пейзажа. Главното е лошата концепция въобще на лечение на всички заболявания, а тъй като онкологичните са най-сложни, тук се мултиплицира. Което пък обяснява логичният ежедневен казус, до който вие стигате, правите пресконференция и нито една медия не ви отразява. Да, то съвсем естествено. Нас въобще това не ни учудва. Ние периодически ги правим. Това беше последната. Ние периодически, ние се занимаваме и с друго. Значи, преди година имахме пак пресконференция, която дадохме с адвокат и представихме проекти за изменение и допълнение на Закона за здравето, в което да може по законов път да се регламентира такъв, не искам да кажа алтернативен метод, защото това не са алтернативни. Това е безалтернативно лечение. Но то, не, то се води алтернативно, защото е друго. И значи, ние ползваме услугите на висококвалифицирани юристи. Подготвили сме промени в наредби, в закони. Никой не се интересува от това, защото здравната администрация не се интересува въобще от лечението. По-скоро се интересува единствено от запазване статуквото и запазване лобистки интереси и какви ли не чудеси. Между другото и също искам да допълня, защото това е много важно. Става въпрос за концепцията на съвременната онкология и, както знаете, напоследък на шумя. Новите молекули създадаха се един куп дори скандали в това, за да се говори, че до тук онкологията е направила невероятна крачка. Страшна революция в новото лечение, т.е. което е основано, между другото, на много сериозни генетични достижения, но за съжаление насочено не в правата насока. Генетика е тук, приноса на науката се използва по един съвсем некоректен, неморален начин. Какво? Става въпрос за тая съща концепция, която се говори в момента. Имаме революция в новите молекули, нови лекарства, базирани на мощни генетични проучвания. Всъщност, хората не знаят, че да, действително генетиката е открила множество генетични мутации
генетични промени в туморната клетка, само че тези генетични мутации варират от 50 до 500 в една туморна клетка. Туморните клетки са различни, те не са в една в един и същ образ. Те имат различно биологично поведение. И какво? Създаваме лекарство за една генетична мутация и удряме. Само че, както ви казах, те са от 50 до 500. Не е възможно 500 молекули да създадеш, а 500 молекули имат токсичност, неотстъпващи често пъти на стандартната химиотерапия. Представете си, затова тази концепция е обречена. По много причини няма да се спирам. Науката е доказала, научни сериозни проучвания са доказали, че тази път, по този път, който се върви, сериозни достижения в резултатността от онкологичните заболявания няма да има. Подозирате ли, господа, че същите методи, които използвате за онколечение, могат да бъдат използвани и при друг тип заболявания? По принцип, да. Всъщност, онкологичното заболяване е едно стандартно хронично заболяване. И всъщност, хроничното заболяване, единственият правилен подход е да се лекува симптоматично и едновременно с това да се лекуват причините на заболяването. И практически тези хронични заболявания, които не могат да са нелечими, защото има такива, могат да се лекуват по този начин. Да, по същество онкологичното заболяване е нищо повече от едно хронично заболяване, в което самия тумор е симптом на това хронично заболяване. Ако ние не насочим вниманието се към причинните фактори, рисковите фактори, което не го прави конвенционалната онкология, никога няма да очакваме сериозни и трайни резултати. Господа, аз ви благодаря за този разговор. Завършваме го с интервю, което взех с ваша пациентка, с дори още по-невероятна история от тази на Стефан, която чухте. В още по-напреднал стадий, там където лекарите буквално ви казват: отивай си вкъщи, нищо не може да направим за теб. От там, от това положение, от четвърти стадий, тя се свързва с вашия център, резултатите на Иляна, в следващото видео. В началото на 2018 ми откриха злокачествено образование на шийката на матката. Диагностицираха го в стадии 3B сред неуспешна операция. Съответно не можаха да вземат и хистология. Изпратиха ме на лъчере и химиотерапия, които много лошо ми повлияха. Лъчере въобще не можа да се проведе, тъй като беше доста обхван от малкият аз. И ме изпратиха на химиотерапия. Химиотерапията съответно не повлия въобще за намаляване на размерите. Започнах да трупам асцит на течност в доста големи количества, горе-долу за 5 дена, 6 литра някъде ми източваха постоянно. За 5 дена 6 литра? Да, на всеки 5 дена ходих в онкологичния център и ми махаха течността. След това съпругът ми случайно попадна на статия за този медицински център и така се озовах тук. Доктора, какво беше състоянието? Вашето име е само Иляна. Иляна. Какво беше състоянието на Иляна, когато дойде при вас и какво назначихте вие като лечение? Иляна дойде в изключително тежко общо състояние с огромно количество течност в коремната кухина. Както каза и тя е пунктирана многократно, след това никой не е провеждал лечение с човешки серумен албумин, за да не се рецидивира излива. При нас се наложи също да направим една пункция, защото нямаше друг вариант, но след това заместихме ниските стойности на албумина с човешки сърмен албумин, така че те достигнаха до нормални граници, след което тя беше включена на комбинацията от нашите основни два метода, инсулин потенцирана терапия и биомагнитна терапия с магнитни двойки. Това в продължение на колко време и с какви резултати? Ами повече не се наложи да тя да бъде пунктирана, още и състояние се подобри, болките намаляха, това рецидивиращо набиране на коремна течност
се преустанови. И в рамките, може би, на около месец и половина-два, тя беше в състояние да се прибере вкъщи. Разбира се, всички наши пациенти остават на контролни прегледи през определено време, както преценим. Това всъщност ми казва. Всъщност от октомври, като дойдах тук в това лошо, наистина много тежко състояние, аз бях на ръба, в смисъл, мислех, че няма да се прибера вкъщи повече. Интересна истината, така беше. И два месеца плътно бях тук. Не съм се прибирала, но постигнахме голем резултати. Защо? Аз се поставям в положение на човек, който е с открито онкологично заболяване. Имам два пътя. Уж стандартния, доказания път на стандартно лечение и операция, химиолъчетерапия. Защо трябва да избера вашия път, който някой ще кажете не е доказан, спред класическия стандартния? Сега ще говоря малко по-различен начин. Първо, стандартната онкология с трите основни метода – оперативно лечение, химиотерапия и лъчетерапия – доведаха при нас Илиана с цит и без коса. В крайно тежко общо състояние. Аз няма да кажа на хората защо трябва да изберат методите, които прилагаме ние, а по-скоро това, което ние правим, и Илиана ще ме подкрепи на първата консултация, за която идват всички наши пациенти. Ние освен да прегледаме медицинската документация, даваме възможност на пациента и на близките да се информира за това какво представлява интегративната онкология. Ние имаме много голям набор от информационни материали и ние държим пациента и близките, преди да вземат решение по кой път ще вървят, да придобият едно критично ниво на информираност. Едва след това ние считаме, че пациента е могъл да направи правилния избор. Анонсирам само, че обмисляме варианти за съвместна работа и помощ на хора в нужда с професор Аврамов и доктор Дамянов. Очаквайте в следващите броеве на Неделник повече конкретика по въпроса. Ексклузивно за Неделник, ексклузивно за телевизия Алфа, посланникът на Русия в България, господин Макаров, с интервю. Какво казва за вас ексклузивно в няколко минути? Вижте. Посланник Макаров, на 23 февруари Русия отбелязва Деня на защитника на Отечеството. По този повод от посолството в София поднасят венци и отдават почет пред паметниците, свързани с руската армия. Може ли няколко думи за празника, както и да споделите с нас как в Русия възпитават патриотичния дух у младите хора? Ну, скажу так, что этот памятник День защитника Отечества один из самых таких популярных в России. Мога да кажа, че Денят на защитника на Отечество е един от най-популярните празници в Русия. В принципе, речь идет, конечно, в первую очередь о наших боевых защитниках, которые, о российской армии, которая защищает наш мир и покой. Първо, това дума става за нашите войници, тези хора, които защитяват покоя и спокойствието на руския народ. Да, и вы знаете, В нашей генетике такова, что любовь к отчизне, она очень сильна. Генетичната обич към родината ни в русския народ е много силна. Мы гордимся своей страной, гордимся теми победами, теми успехами, которые мы имели на протяжении многих десятилетий. Ние се гордеем от много победи, успехи на нашата страна, които ние сме имали в продължение на много десетилетия. И действительно, патриотизм и вот этот День защитника Отечества, они очень близки, потому что патриотизм для нас действительно это не пустое слово. Денят на защитника Отечество е тесно свързан с патриотизма, защото патриотизма не е празна дума за руснак. Да, и поэтому и на уровне школы, и на уровне университета мы уделяем большое внимание именно молодому подрастающему поколению, чтобы оно любило свою родину, чтобы оно знало историю своей страны, и победы, и горечи, и знало правду о том, что даже правду о Второй мировой войне, Великой Отечественной войне.
Така че и на ниво училища, и на ниво университети отделяме голямо внимание за това подрастващото поколение да обича родината си, да знае историята си и да познава както и победите, така и пораженията, но и истината за Втората световна война. Мы гордимся своей страной. Я думаю, и вы гордитесь своей страной, так и мы. Ние се гордеем от своята страна, както мисли и вие се гордеете от своята. Да. В София малка група периодично оскверняват паметника на Съветската армия. Има и друга група, която преди празници се организира да го пази. В България и в други страни, като Украйна, например, се наблюдават и прояви на неонацизъм или почитане на военнопрестъпници. Според вас, има ли индикации за връщане на подобни течения или възход на неонацистки движения? На какво се дължат подобни процеси и каква би могла да бъде ответната реакция? Ну, мы категорически осуждаем все проявления неофашизма, неонацизма, которые, к сожалению, сейчас имеют место в мире. Ние стриктно осъждаме всички прояви на неофашизма, неонацизма, които, за съжаление, сега наблюдаваме в света. Мы осуждаем, в частности, например, проведение Лукового марша недавно, который был у вас в Софии, несмотря на протесты, на возражения Софийской общины, он состоялся. Например, ние осъждаме провеждането на така наречен Луков марш, който въпреки несъгласието от страна на кметството, все пак се състоя. Да, и мы, конечно, против любых попыток восхваления бывших преступников, которые сейчас возносятся в ранг героев. И разбира се, ние сме против възвишението на бившите престъпници, които сега се обявяват за герои. Поэтому наша главная задача, чтобы как можно больше людей знало истинское положение дел, знало историю Второй мировой войны и, конечно, делало все, чтобы противостоять таким попыткам. Така че най-важната задача тук е да направим така, че най-много хора да познават истината за Втората световна война и да отделят от лъжите. Анатолий Анатолиевич, предстои посещение на руския премиер Дмитрий Медведев в България. Какви ще са основните въпроси, които ще бъдат засегнати? Ну, вы знаете, что касается визита премьер-министра Болгарии, я очень рад, что такой визит состоится. Последний раз премьер-министр России был в Болгарии в 2010 году. Що се отнася до визитата на министър-председателя на Русия в България, много се радвам, че такава ще се състои, защото за последен път премиерът на Русия беше в България през 2010. Ну, естественно, все вопросы, которые касаются двустороннего отношения, будут обсуждаться, но это, видимо, еще впереди. Сейчас идет процесс согласования визита премьер-министра в Болгарию. Разбира се, че всички въпроси от двустранния дневен ред ще се обсъждат, но конкретиката ще се предстои да бъде обявена. Сега има съгласуване. Но я считаю, что это очень важное событие в наших двусторонних отношениях. И все пак смятам, че е много важно събитие от нашите двустранни отношения. Излезе информация, че една от темите ще бъде минаването на разклонение на турски поток през България. На какъв етап са тези преговори? Да очакваме ли препятствия, какъв тип и как може проектът да бъде защитен, за да не последва съдбата на Южен поток? Ну, конечно, генетическая тема будет, видимо, одной из центральных, очевидно совершенно. И так называемый турецкий поток, который руководство Болгарии называет болгарским потоком, будет рассматриваться и, очевидно, его реализация возможна в Болгарии. Разбира се, че енергийната тема ще е от най-важните по време на визитата. Темата за преминаване на турския поток, както го наричат руководството на България, български поток през България. Да, и я тут, видимо, очень много будет зависеть от того, какую позицию займет руководство Болгарии с точки зрения отстаивания суверенитета Болгарии, именно интересов Болгарии в сфере экономики перед европейскими партнерами. Така че в случая много ще зависи от позицията на ръководството на България, от тяхната способност да си отстоят суверенитета на страната и своите икономически интереси в разговори с европейските структури. Ну, важно, наверное, как вы знаете, была у нас с вами печальная история с Южным потоком.
Я очень не хотел бы его повторения, поэтому у нас сейчас главная задача добиться от того, чтобы Европейская комиссия дала железобетонные гарантии того, что этот газопровод в один момент не будет отменен. Имаме вече една тъжна история с Южен поток и не ми се иска тя да се повтори. Така че най-важното е да осигурим, че Европейската комисия да ни даде железостоманени гаранции и че всичко ще се върви наред. Как бы нас предъявят железобетонные гарантии того, что Южный поток, бывший Южный поток, ныне Болгарский поток, пройдет по территории Болгарии. Както казва нашия президент, да ни дадат железобетонни гаранции, бившия Южен, сега Българския поток, да мине през България. И моят последен въпрос. В годишното си обращение руският президент Владимир Путин посочи, че ако Съединените американски щати разположат ракети в Европа, след напускането от договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек на действие, тогава Русия ще бъде принудена да предприеме огледални и асиметрични мерки. Расте ли военното напрежение в Европа? Какви ще са действията на Русия? Ну, вы знаете, мы не являемся сторонниками создания напряжения в Европе, это очевидно. Вот, к сожалению, своими последними действиями американская администрация, заявив о выходе из договора ракет средней и малой мощности, дальности, как раз показала, что она может легко разрушить эту договоренность. И поэтому, конечно, это серьезная проблема, которую мы должны также учитывать в наших отношениях. Разбира се, че ние не се изказваме за нарастане на напрежението в Европа, но все пак сами видяхте, че американската администрация неотдавно заяви за своето излизане от договора за ракети с малък и среден обсек и по такъв начин показа, че лесно може да се разруши такава договореност. Ще работим. Мы заинтересованы в конструктивном диалоге по этому вопросу. И готовы, если такое желание будет у американской стороны, сесть за стол переговоров и обсуждать решение этой проблемы. Ние сме съгласни и готови към конструктивен диалог по този въпрос. И ако от американската страна ще има такова желание, ние ще седнем за масата на преговори. Пока такого желания мы не видим. Поэтому, как сказал наш президент в своем послании, мы вынуждены будем также принимать ответные меры в плане ответа, симметричного ответа и адекватного тому, какая угроза будет стоять перед Россией. За сега, за съжаление, не виждаме такова желание от американската страна, така че в случай на необходимост ще сме готови да вземем огледални и симметрични мерки и адекватни на угроза, на заплахата. Но мы готовы к такому диалогу, потому что мы живем по принципу лучший диалог, чем некролог. Все пак оставаме да бъдем готови към диалога, защото се придържаме принципа по-добре да водим диалог, отколкото некролог. Точно така, да, точно така. Руският посланик ексклузивно за телевизия Алфа, предаването Неделник. Продължаваме с колегата Боян Спарухов, с който ще си говорим за Радио Свободна Европа е отново тук. Само че не е радио още, оказва се, а може би няма и да стане радио. Само този банер, само това име, това лого ще си остане май. Не се знае дали ще се превърне отново в радио, но май няма много значение, защото марката е важна, както казват. Какво ни показва марката? Какъв ударен старт видяхме от нея и от кого беше даден този ударен старт? Ще припомня, че Свободна Европа стартира с много изненадващо интервю с американския посланник у нас, господин Рубин. Сега си задавах въпроса. Ние няколко дни преди това интервю бяхме пратили съвсем официална покана към господин Рубин да гостува тук в Неделник. Дори предложихме въпросите предварително, които ще бъдат зададени. Оказа се, че ни се отговаря с любезното посланика е заед. И няколко часа след това, видиш ли, интервю за новата медия Свободна Европа. Новата стара медия Свободна Европа, казвам, че не е радио, а и няма значение дали ще бъде, защото Видео 10
се разчита очевидно с днешна дата на пари, наливани в Фейсбук. Това, което виждате, е информация или статия, която стига до много хора. Защо стига до много хора? Виждате ли какво пише под името Свободна Европа? Спонсорт или, разбирайте, медията и който седи зад нея е наливал, понеже говорим за Фейсбук, там услугите са скъпи, хиляди лева, за да стига това до ползващите социалната мрежа. Очевидно се е модернизирало радиото и то как. Темите обаче, начина по който се представят, дайте 11, остава същия. Основен герой за тях, разбира се, американският посланик, който любезно разбираме, отваряйки страницата на Свободна Европа, че е посетил БНБ. Вижте. И се е срещнал с шефа на БНБ. Мен ми се стана интересно и си пробвах ей така, любопитно да си представя обратния, огледалният вариант. Българският посланник в Съединените щати да отиде на среща с шефът на Федералния резерв, да му гука, да му обяснява вероятно какво да прави. Това не е възможно, но американският посланник да се среща с българския шеф на Народната банка, защо му е на един дипломат да се среща с шеф на БНБ? А да си го зададем този въпрос. Но както и да е, за тази информация научаваме благодарение на Свободна Европа. И понеже това очевидно е медия, която ще ви бъде показвана, налагана, добре финансирана, с колегата Боян решихме да направим една историческа справка, как преди промените Свободна Европа работеше на... То не на българска територия, или е правилно да се каже на българска територия? За българска територия. Не, никога не е работил на българска територия преди промените. Да. Какво ти си разработвал тази тема, сега още повече задълбава в нея, какво трябва да знаят зрителите за методите на Свободна Европа преди 30 години? Преди повече бих казал, да. Даже преди 70. Да. Радио Свободна Европа е филиал на Американския национален комитет Свободна Европа. Това е една огромна организация, която... Това е официално, не се крие зад някакви неправителствени организации? В никакъв случай не е съвсем официална информация. Тя е създадена на най-висше държавно равнище в щатите. Нейн президент е Алан Дълес, брата на държавния секретар на щатите Джон Фостър Дълес. Един от двигателите на създаването на този комитет. Е... Той не е шеф на ЦРУ по едно време? Да, и шеф на ЦРУ също така, да. Шеф на ЦРУ прави медия? Не, той прави комитета. Комитет, който създава пък медиите. А медията се грижи за пропагандата в всичките страни, да, от социалистическия блок. Да. Тоест дейността, представяне на дейността на западния свят в социалистическия блок. Да. Нали, с това се занимава Радио Свободна Европа и те през 50-те и 60-те години, откакто започва дейността, никога не крият, че финансират Свободна Европа. Даже финансирането идва по линия на движението Кръстоносен поход на свободата. Това е една инициатива, която до ден днешен виждаме в различен формат се случват поход на свободата на жертвите на домашно насилие и така нататък. Нали. Това са люспи от онова движение, което още през 50-те години е създадено от генерал Лушас Клей. Това е военния комендант на американската част в Германия. Нали? Германия е разделена на френска, английска, американска част и на съветска, разбира се. Та коменданта на американската част, генерал Лушас Клей, той създава това движение, нали, Кръстоносен поход на свободата, което изцяло е насочено с подривна дейност и изцяло срещу съветска Русия. Как на практика се осъществява това? Кое по-точно? Първо, стигане чисто технически на вълните до българска територия. Как се найма персонал? Въпроса, да. 50-те години и 60-те години са време, в което радиото се използва много сериозно за манипулация и да го кажа с днешния език, с формиране на обществено съзнание. Радиостанциите са единствените, които прескачат желязната завеса.
от запад на изток и от изток на запад. Единствено за радиовълните няма стена, която да разделя света на две. Нали, на един атлантически и на един източен блок. И има един автор, който пише книга по този повод, нарича тази война война в ефира. Нали, освен цялото противопоставяне между изтока и запада, нали, в политика, икономика и култура, то се води и в ефира, и то се води чрез радиостанции. Радио Свободна Европа въобще не е единственото. Има Радио Гласът на Америка, VOA, The Voice of America, има BBC, има Радио Deutsche Welle. Нали. Радио Свободна Европа е една от западните радиостанции, които се опитват и проникват тук на честотите в България. Те използват тези ретранслатори, които държавните ръководители на България са поставили. Нали? И чрез техни, които са близко до границите на нашата страна, се свързват на нашите честоти. Нали? На определени честоти или на ултракъси вълни, или на средни вълни на УКВ. Те се свързват и чрез всичките радиа, радиоточки и така нататък в България, информацията, която се предава от Радио Свободна Европа, достига до българските слушатели. Те, западните ретранслатори, заглушават българските предаватели и в определени дни, в определени часове правят едно смущение и налагат на същите вълни информация, която идва от Запада. Нали? Тя е чудесна информация, много красива, представя Запада в една изключително розова светлина, а там всичко е прекрасно. Един вид, всеки, който напусне социалистическа държава, го очаква едва ли не някакво бляскаво бъдеще. Отвъд стената. Нали? Много често, специално Радио Свободна Европа се фокусира като таргет група върху младежите. През 70-те години са засечени от нашите служби за сигурност много писма, кореспонденция между българи, български младежи и редакцията на Радио Свободна Европа в Мюнхен. Там е централата. В Мюнхен. Български секции е имало и в Мюнхен, и в Париж, и в Виена. Нали? И в тези писма българските слушатели, радиослушатели пишат, че искат да слушат повече западна музика. Това е, мисля, че по този начин прониква преди всичко влиянието на Радио Свободна Европа, предлагайки на българските слушатели една музика като Beatles, Rolling Stones, Jimi Hendrix, Purple и така нататък. Само, че тук има един двоен стандарт, защото тези групи много често в техните родни страни критикуват режимите. Само, че тези страни и преди всичко щатите използват тези групи, които всъщност критикуват техния режим, защото Джими Хендрикс е един от, айде да не казвам, водач на хипи движението, но една от иконите на хипи движението, който винаги е пял и свирил на Виетнам и така. Удсток, нали, и така нататък. Това са все инициативи, които са срещу военнолюбивата политика на Вашингтон, нали, срещу участието в Корейската война, войната в Виетнам и така нататък. Но този Запад използва същите хора, нали, които критикуват тамошния режим. В битката си. Точно така, да. Изключително йезуитски манер. Нали. Тези ретранслатори, които са използвани за да пренасят сигнала, на коя, чии територии използват Съединените щати през Свободна Европа, за да стигнат тук? Кой им дава територия? На наши съседки, които са членове на Военно-политическия съюз на НАТО. Ти ми казваш Турция в момента и Турция, Гърция, разбира се, да. Австрия. Специално българската секция през 60-те и 70-те години, мисля, е била преместена на територията на Турция до Истанбул. Нали, там е сложен предавател, който е покривал една много голяма част от територията на България. Може би само най-северо-западния край не е бил достиган, но за това пък е отговарял примерно ретранслатора, който е бил предавателя, който е бил на територията на Австрия. От друга страна, в съседна Гърция, нашата южна съседка, до Солун е имал един предавател, радиопредавател, а също така смята се по това време, че като подразделение на Радио Свободна Европа е едно друго радио,
Радио Горянин и Радио Христо Ботев. Това са две радиостанции, които са финансирани с пари от бюджета на Радио Свободна Европа. Който бюджет идва директно от департамента, държавния департамент в щатите, нали, по линията на инициатива, нали, кръстоносен поход на свободата, както споменах. Нали. Имаме ли информация за това как български кадри са били прихващани, как са били стимулирани? Да, как... имало е стратегия. Как е имало е стратегия. Първоначално, в началото на 50-те години са привлечени на служба в Радио Свободна Европа хора, които са били политически неудобни на режима и хора, които са участвали в управлението преди 44-та година. Такива, които са невъзвръщенци също така. Имало е хора, които са участвали на високо равнище в държавното управление, като например Евгений Христов Силянов. Самото име подсказва, че той е син на Христо Силянов, нали? Българския комита в Македония, който е български журналист, публицист, за известно време е шеф на Съюза на българските журналисти, всичкото отгоре, нали? Русофил, между другото. Русофил. Неговия син работи известно време за Пари Мач, едно френско издание, като журналист. По-късно, през 47-ма година или към края на 40-те години, е привлечен в Радио Свободна Европа и един от двигателите на тая радиостанция. А именно? Един от двигателите, един от хората, които стоят зад повечето от една голяма част от дейността на тая радиостанция. Дейността на тая радиостанция се заключава в следното, специално българската секция, защото има чехословашка секция, румънска секция, полска секция. Направени са секции, които да отговарят за всеки един от сателитите на Съветския съюз. Всички от тези държави, които попадат в рамките на източния блок. И тези секции се занимавали със следното. Получават и анализират информация от всички телеграфски и осведомителни агенции в нашите страни. Дават я за обработка и анализ. И след това, по една програма, която е разработена от Уилям Грифит. Да, точно така. Той разработва една програма Hipping Hapal. Това е програма, която е разработена в щатите за дискредитиране на висшите ръководители на държавните постове в страните сателити. Тоест, окарикатуряването им. Да. Когато ги окарикатурят, те много по-лесно... Губят тежест, да. Да, ясно. Губят тежест. А аз си мисля, всички тези... сега няма два блока. Избори свободни предстоят само след няколко месеца у нас. Всеки може по всички въпроси да се изказва. Тоест, този плурализъм, така наречен, демокрацията е дошла установена по американски тертип. Независимо от това, след 15 години отсъствие, Свободна Европа, очевидно финансирано, вероятно по същия начин, по същата методика, се възобновява. Защо? Интересен въпрос. Изключително. Не съм сигурен, че мога да дам правилния отговор. Но бих задал същия въпрос, който не малко пъти е задаван от това студио. Защо съществува НАТО в такъв случай? Да. След като се разпада съюза на страните от Варшавския договор. По същия начин. Само кого избраха за директор на Радио Свободна Европа? Сега. Иван Бедров, човек от Клуб Z, издънка на Медиа Пул. Да. На самия сайт на Медиа Пул има един маркер, който мисля, че стана след като много пъти от това студио тук на телевизия Алфа. Ние говорихме за това, че определени осведомителни агенции, нали, които са написали, че се финансират от фондации, нали, които се борят за някаква прозрачност и демократичност, е хубаво да обявят, нали, откъде идва финансирането. И след много приказки тук в това студио, най-накрая Медиа Пул сложиха един банер, на който пише, нали, че те се финансират от Фондация Америка за България. Нали, който им прави чест, нали, че поне си признаха откъде идват парите. Но човек от тези среди... Става шеф на Свободна Европа България. Със сигурност парите пак са оттам. Тук няма две мнения. Да. Този път методите няма да бъдат тези, технологиите са съвсем различни.
Така че да, ще следим. Уважаеми зрители, следим. Свободна Европа, значи на ваше разположение. Дори да не го искате, ще ви го рекламират достатъчно нагледно, така че да обърнете внимание. Ние пък ще изобличаваме това, което те показват, най-малко заради историческата тежест, която тази медия има. Неделник продължава с анкета. Анкета или как пробутаха трети пол в училищна анкета. По-конкретно, какъв е начинът за поредния опит за институционализиране на термини като трети пол. Наша колежка попита народните представители дали са за това. Голяма част от депутатите в парламента се обявиха против анкетата към инструмента за дигитална самооценка, наречена селфи. Чрез нея Европейската комисия пита българските ученици скандални въпроси, сред които и какъв пол са децата, а въпросните отговори са мъж, жена, друго и не искам да отговоря. На този етап единствено Европейската комисия може да премахне скандалния въпрос от българските училища. Народният представител от Атака Павел Шопов бе категоричен, че той и неговите колеги в парламента ще направят всичко възможно, за да спрат наложената от Европейската комисия джендър анкета в българските училища. За да не мине, нужна много радикално отношение, адекватна реакция от българското общество. Забележете, правиха се опит да се омаловажи случая, като се казваше, че всъщност тук се касаело до противно становище на един единствен родител, на един ученик в цялата страна. Трябва ясно да бъде разбрано, че тук става въпрос за отрицателно отношение на сигурно 99% от българите по въпроса. И тази анкета трябва да бъде свалена от българските училища, за да бъдем спокойни, че такива опити, такива поползновения няма да минат. За нашите училища пък изобщо не е подходящ подобен въпрос. Те са 4 възможни отговора, момче, момиче, друго и не желая да се определя. Но това е въпрос за всички училища в Европа, това не е само специално за България. Но явно не оценяват чиновниците в Брюксел, че в България такива термини, такива въпроси към децата са най-малко неуместни и би трябвало това нещо да го залечат. Надявам се, че Министерството на образованието ще реагира и поне този вариант, тази възможност за отговор да я махнат и да се остане момче момиче. В България така се определят хората. Виждате, че всички патриоти от всички партии и трети патриотични формации в парламента категорично се обявихме срещу тази конвенция. Слава Богу, че бяхме нията, че тази конвенция щеше да бъде приета от парламента. Така че това друго, категорично не съм съгласен с него и аз ще си като председател на Комисията по децата, младежта и спорта, ще си направя своето официално изявление по това въпрос. Считам, че това е поредна провокация, която се опитва да не налага джендър идеологии и да промива мозъци нашите деца в най-ранна възраст. Изключително недопустимо и ние веднага реагирахме и се обявяваме против тези неща, но за съжаление сегашните евродепутанти се оказаха неподготвени да защитят българския национален интерес и примерно такива като Джамбаски, които там имаме информация, че са така доста са се снишили и не се се противопоставили на тези неща, на практика подкрепяйки Истанбулската конвенция. Сега тук не се представят като новите герои и затова е много важно кои истински български родолюбци ще бъдат следващите наши представители в Европарламента, за да не се допускат такива неща. От Европейската комисия вкарали в училищата анкета, от какви се определят децата, момиче, момче или друго. Как ще коментирате това? Изключително отрицателно. Според вас това, според християнските ценности, това нормално ли е? Очевидно не. Българските християнски ценности разделят половете на мъж и жена. Ние така сме възпитавани, така сме учени и моето разбиране е такова. За съжаление, последните години в Европа, по света има други виждания, други желания, но аз считам, че при нас разделението на мъж и жена е
възприето от по-голямата част от обществото и мисля, че не е време сега да създаваме проблеми при децата, сред родителите и хората, да обсъждаме този въпрос, който според мен не касае България, така както може би касае някои други държави. Първо, аз не съм в комисията по образование и не мога да го коментирам. Предполагам, че може би някои колеги от комисията по образование можете. Аз мисля, че се знае кой е мъжки и женски пол, но нека да... Просто не съм запозната. Питайте комисията по образование. Аз мисля, че коментара ще дойде най-значим и резултатен от семействата на децата, които ще бъдат объркани с подобен въпрос. Мисля, че и семействата имат върху какво да помислят и като послание към децата, и като реакция за възможността към тяхното съзнание и към тези неукрепнали личности да се задават объркващи въпроси без отговор, който да се позиционира в нормалните измерения. Разбира се, че няма разумен коментар, който да одобри подобен подход. Това е много спорен въпрос в нашето общество. Все още виждаме, че настроенията са в посока отхвърляне на тази идеология, която общо взето регламентира равенство между половете, по-скоро липсата на дефиниция за мъж и за жена. Така че смятам, че нашето общество все още не е стигнало до това ниво да успяваме да изградим някаква така нагласа, с която да има такова да няма такова диференциране всъщност. Благодаря. Това ми е коментар. Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в Народното събрание, където попитахме всички представители от парламентарните групи какво мислят за скандалната анкета. Единствено не можахме да намерим никой от БСП, защото те не идват на работа. Уважаеми зрители, специален поздрав в ноти, както го дефинирам аз, ще направи за вас певицата Цвети Радойчева, която е вече в студиото на Неделник, специално за зрителите на Алфа. Здравей, благодаря за поканата и всичко най-хубаво. Желая ни прекрасни емоции с моето участие на всички зрители на Алфа ТВ. Аз съм сигурен, че много хора все още не знаят коя си, независимо, че ти имаш няколко изпълнения. Защо не знаят? Защото комерциалните телевизии в България, комерциалните музикални телевизии в България не въртят Цвети Радойчева. Ако трябва да опишеш себе си с няколко думи, кои са те, коя е Цвети Радойчева? Цвети Радойчева, преди всичко, хората ще кажат коя съм, защото не си съвсем прав. Мен хората много-много добре вече ме знаят. Аз имам така един дълъг, но много методичен път, който ме доведе до мястото, което в момента заслужавам и мястото, което мога така със самочувствие да кажа, че вече съм едно име от българската музика, Цвети Радойчева. С изразен свой стил на пеене, с изключително мелодична музика, с много силни, въздействащи и така възпитателни текстове. А, казваш възпитателни? Да. Ама възпитателните текстове не са модерни. Аз като слушам най-гледаните, ако сортираме най-гледаната българска музика по брой гледания, да кажем, в YouTube и изкараме текста на съответните музики, последното описание ще бъде възпитателна. Ти твоето определяш като възпитателна. Да. В момента българската музика наистина е изключително в едно изключително лошо състояние. В родния ефир се чува единствено и само англоязична музика. 10% е българска музика, което наистина така води самото ни общество до абсолютен упадък, защото и тези 10% от българска музика са с певци, които са на продуценти и с текстове, които са невъзпитателни. В тях има цинизми, в тях има така пошлост и в видеоклиповете също. Определено, а ти готова младите... ли си на тази саможертва? Готова ли си да не си толкова комерциална, но пък да запазиш нивото високо,
спрямо това, което е модерно. Определено мисля, че това е моето място, което аз трябва да имам и което имам. Наистина да не бъда комерциална, но да бъда много по-качествена, каквато съм. И така по този начин с тези песни, които аз пея, стигам до съзнанието на хората и оставам дълбоко в тях. Защото тези песни, които в момента се излъчват в родния ефир, водят до един краткотраен успех, какъвто имат и какъвто ще имат повечето изпълнители, които в момента може би са някакъв вид актуални, но по никакъв начин това няма да остане в сърцата на хората. Искам да ти кажа, че 90% от публиката и от слушателите не харесват музиката, която им се налага от медиите. И определено хората вече имат много по-голяма възможност да намерят в интернет нещо, което им харесва и да запълнят времето си с някаква много по-качествена, стойностна и музика, която им носи наистина удохотвореност, настроение, защото музиката преди всичко, зачекнахме темата, не е за настроение и само за забавление, за така за има възпитателна цел в младото общество. Младите определено трябва да слушат по-различна музика, музика, която ги удохотворява и която така в нея са вградени текстове, които са възпитателни и музика, която докосва чувствата и емоциите. Да видим какво на практика означава това. Ще изпълниш свой хит, как се казва той? Вземи ми всичко е песента, която е моя визитна картичка и емблема в моя репертуар, в моя авторски репертуар. Така че за всички зрители с голямо удоволствие ще поднеса тази песен с много емоция. Цвети Радойчева, микрофонът е твой. Благодаря ти.
Благодаря ти, Цвети. Вземи ми всичко, твоя хит. Мога да кажа, че това е най-гледаната песен. Да, наистина. Песента, която завладя сърцата на хората и тяхното съзнание и тяхната същност от първото чуване. От първото чуване, да. Прави впечатление тук с колежката, която следи отстрани изявите. Тя за първ път чува тази песен. Точно това си говорихме, докато слушахме, че е много... много хваща и мелодична, и много мелодична, много лесно се запомня и съдържателна. Да. Казваш ли ми с това, че комерциалната музика масово е пошла, че разчиташ единствено на интернет като начин да стигаш до хората и телевизия като алфа? Да, разбира се, разчитам на интернет, на медии, които ме подкрепят, които оценяват мен, таланта ми и качествата ми, които в годините са доказали, че има и такива медии, които в годините са доказали, че подкрепят качествените изпълнители в България, които не са много, но пък с труд, талант и методична работа и много хъс стигат до успех. Влагаш ли творчески процес не само в изпяването на песента, но в създаването и инструменти, да, текстове? Разбира се, аз не само съм изпълнител, но съм и творец на първо място. Човек, който емоциите, текстовете и музиката излизат от моята душевност. Не веднъж съм писала музика и текст на своя песен. И затова мисля, че песните ми толкова добре и толкова хубаво въздействат на хората, защото именно защото са излязли от моята душа. По време на живи участия обичаш ли изпълнения заедно с музиканти на живо или предпочиташ инструментали? Как предпочиташ да работиш? Да, съм истински професионалист. Завършила съм музикалната академия Pop и Jazz пеене. И музиката е наистина една моя професия, защото забелязваме в момента в България много певици, които... са просто певици, без да имат музикално образование. И това наистина от хората, които разбират, а и не само от тези, се усеща. Усеща се. Когато ти си един творец, сам, когато казваш, че само дарба не е достатъчно. Трябва. Разбира се, когато си професионалист, това се вижда. Професионализма се изразява всичко в начина, по който понасяш една песен, в който я изпяваш. Това, което даваш от творчеството си в музикалните импровизации, които са присъщи наистина само на един професионалист, а не просто на една певица. Има предвид, че да стигнеш до там, за да правиш импровизации, ти наистина трябва да си професионалист. Така че... Между другото, да обясним на зрителите клип към коя песен виждаме тук. Това е песента «Дай ми любов» 2013 година. Музиката и текста са мой тук. Пример, да, за това, което говорим. Стайлинга на видеоклипа, също така музикалния аранжимент. Музикалния аранжимент е начин, по който аз изпявам песента. Тоест, аз решавам какви импровизации да направя, как да поднеса на хората песента. Тук аранжимент е на Алекс Мушев на песента, видеото е на Добромир Николов. Един наистина изключително, наистина грабващ така продукт. Песен, която отново има чувство, емоция. И като говорим за чувство и емоция, предаването е неделник е към своя край. То ще завърши с още едно изпълнение на прекрасната Цвети Радойчева, което с какво ще поздравиме зрителите на Алфа. С удоволствие ще изпея още една песен от своите авторски. Бъди до мен. Тук текста отново е мой, така че с удоволствие поднасям на вашите зрители. Бъди до мен, бъдете до Цвети Радойчева, която може да откриете къде, по какъв начин. Всякъде в интернет имам своя страница, който иска може да се свърже. Там комуникирам с много-много мои почитатели. Имам фен страница, който желая може да се свърже с мен. С желание всичко става, нали знаете? Цвети Радойчева, бъди до мен! Живей за този миг, но